Да. Това е символиката. Това е Angry Birds. Кажи сега, разкажи ни за тортата. Това е видео. We're shooting, action, action! Снимате, защото ми тежи. Снимаме. Слави, кажи зеле. Зеле. Кажи сега за животните, каква е историята? За животните с любов. Кое? Кое е това ли? Да. Айде, Слави. Сега дай нас една свеща. Хепи бърдей. Има ли? На Ян ли бе? Супер. Ако искаш да ви дам, ще я пусна. Дай само една свещичка. Не, аз не за... Слави, мисля, че само момента ще си разделя. Само дай. Сега, ще духате ли свещичката, Калина? Да. Добре. Далия, ти готова ли си? Да. Кой има днес рожден ден? Тати. Добре. Кой е тати? Кой е тати? Мама, ли са? Нека да ми сложи шапката. Айде. Айде ще пеем ли сега песничка пак? Калина, Шапка, Калина. Далее, дай. Калина шапка, дай я чакай, там си. Това е мое. Добре. Добре, мама да се. Искаш ли аз да ти я сложа? Само так. Далия. Аз ли? Сега ще има песничка. Далия, дай тон за песен. Чакай, Далия, не се духа още. Първо пеем и после духа. Айде сядай. Айде, Далия. Happy Чакай. day to you. Айде, Дали, давай, ти пееш перфектно. Не ви чувам. Хепи. Ти трябва да пееш. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Congratulations! Айде, сега на три. Ела, Калина, духаме торта на три. Едно. Айде Калинка, ела. Едно. Две. Духай. Браво! Калинка, ти ще духаш ли и ти свещичката? Айде, мама ще помага и тя. Айде. Колко пъти трябва да духам? 30. Всеки път ще духам. 25 пъти. Калинка, давай ти си. Айде. Ела тук. Не, мама. Тя може да духа с някой друг месец. Ела тук. Там ли да дойде? Чакай. Ай. Чакай мама да седне. Добре. Айде сега. А, да стана ли? Добре. Айде, ще духаш ли свещичка? Айде.